Таратора вкъщи го приготвя съпруга ми. Аз лично рядко ям таратор, защото издува корема ми. Но сега ще ви покажем как ще го приготвя той. Нарязва на купчета една краставица, не я бели, защото краставицата е домашна. Изсипва краставиците в купа, към тях добавя наситно нарязан копър, олио, сол. Разбърква хубаво, след това добавя половин кофичка кисело мляко. Добави половината кофичка, защото той ще яде само таратор, децата не обичат копър. След това добавя и водата, като той обича таратора нито да е гъст, нито да е рядък. Не добавяме чесън в таратора, защото и двамата не ядем, болят ни коремите от него. Разбира се, вие си добавете. Аз обичам в таратора да има и орехчета, слагам малко, дегустираме и наистина се получи супер вкусно. Ще капне таратора с 2 лодки от тиквички, по-късно ще кача рецептата и за тях. Напишете ми как вие си приготвяте вашия таратор, а още вкусни идеи за обяд има в моите карти с рецепти.